Ух, то е нощ. Нищо, нали сме на вечерно изпитание. Но ми се спи много. Кога ще дойде учителката? Здравейте, ученици! Здрасти, госпожо. Започнахте ли теста? Да, започнах аз. Добре. Я да видя как сте започнала. Ето. Добре, хубаво. Къде е Оливия отново? Не знам, госпожо. Сега трябва да звъна по телефона. Оливия! Ох, най-после дойде. Добре, започна ли с теста? Съжалявам, госпожо, идвам от болницата. Дръж теста. Госпожо, дайте на мен. Дръж. Бе, дайте ми го. Благодаря. Айди. Добре. Вечерното изпитание до 3 през нощта. Ух. Ще пренощувате, ще ви покажа в коя стая. Много лесно. Ето, 1 час по-късно. О, свършихте ли? 1 час ви дадох. Да, ето, госпожо. Я да видя, искам да почита нещо. Добре. Ето, О, иди си в госпожо. стаята първо. Къде ми е стаята? Добре, сега ето тук. Тук е кинопрожекцията, нали, ако искате. То може би аз ще спа тук. Добре, хубаво. Ако не е, просто спете в класната стая. Добре, сложете ми легло. Добре, къде сте? Ти ми служи първо. Къде сте, ученици? Вау, какво стана като натиснах този бутон? Да, госпожо, идвам. Класната стая. Къде? И аз. Ето тук. Сложете ми легло.